Определено българския народ заслужава шампион като мен, тъй като моят треньор даде всичко за мен. Достатъчно и никога нещо, което ми е дал, няма как да му се отплати това нещо. И аз не мога да си позволя да го предам. Аз не съм предател. I wasn't able to trade him. I'm not traitor. Before the Olympic Games, when we started the camp in Varna, first camp, it was pain everywhere, like knee pain, ear pain, shoulder pain. Just need adaptation to adapt again of the same routine. But he's monster. He's gonna be alright. I think he need probably 4 or 5 weeks. Gonna be ready. Кое или кой те накараха да започнеш да тренираш този спорт? Влязох да видя, с треньора се запознахме и тогава той намери потенциал. Това не е било спирано да бъде повтаряно. Аз бях доста талантлив и като малък от моя треньор. Аз и като малък бях доста силен. 3-4 месеца вече разбрах, че в него има големи заложби и бех сигурен, че ще стане световен шампион. Освен, че дължа на него това, което знам, ролята на Илян Илиев беше много по-голяма от това просто да ми даде знания. Между другото, той е дисциплиниран, като спортист е дисциплиниран. Като ученик, там, като дете, буйно дете, но няма големи проблеми, не е имало големи проблеми с него. Който атлет вече след работата с него може да изпълни всяка една програма. Най-силното ми качество е характера, че мога да се боря с противниците си и това доста ми помага. Всичко, което правя извън залата, също съм го взел. Знаеш, че не говоря глупости, това е истина. Той е много... Тия риторики стига са за мъже. Той е добър. Няма какво се лъжим. Той е световен рекордьор, много над световен. Той се грижи за мен повече, отколкото един истински баща. He was the best example for me and everything in my life. Четири, пет, стига, хвана. Това, хайде, 2018, I met him after he won the European Championship until 17 years old. He was only 14. This is the moment of truth. when take out the t-shirt. Wow! For the kilos, clean and jerk and snatch was for 14 years old. Unbelievable. Last one. I saw a boy which is not like other boys. Focus. Different boy. I saw no fear. Because other boys, they've got little shame, little fear, like, you are bigger than them, like this guy. No.
Без баща, отгледан в семейство от майка, баба и дядо, което в последствие като финанси определено постоянно не са ни стигали парите.